Здравейте, настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията на сайта Дечко.бг. Аз съм доктор Панчева и съм педиатър. Заедно с това съм преминала обучение за подкрепа на кърмене към Националната асоциация «Подкрепа за кърмене». Темата на днешната лекция е проблеми при кърмене от страна на детето. Преди време обърнахме внимание на това, какви могат да бъдат проблемите при кърмене от страна на майката. Днешната лекция е втората част на тази тема. И така, върху какво ще се спрем днес? Ще ви спра вниманието на това, какви могат да бъдат проблемите при кърменето от страна на детето, когато то е хипотонично или отпуснато, когато има юздичка на езика или състояние наречено анкилогусия, и ще обърна внимание на това, какви проблеми при кърмене може да има тогава, когато детето в случай е твърде активно. И така, хипотоничното дете. Това е детето с намален мускулен тонус. Състоянието още се нарича синдром на отпуснатото дете. Може да се установи веднага след раждането или след известно време, по-късно. Причините могат да бъдат различни. Синдромът може да бъде резултат на сериозно заболяване, например на заболяване на нервната система или на мускулната тъкан, но може да се дължи и на преходни причини. Това е по-честия случай. Например, преходна отпуснатост поради някои от медикаментите, прилагани при раждането на детето, поради жлътеница, поради незрялост на новороденото, особено когато детето е родено по-рано. Нерядко това състояние продължава няколко седмици или месец-два и след това преминава. Възможно е детето да е хипотонично и по време на остра инфекция. Обичайно хипотоничното кърмаче е с намалено съпротивление в ставите и мускулите при натиск. Заема странни положения на тялото, по-отпуснати са ръчишките и краченцата, не са така свитички, както е характерно за периода на новороденото. Независимо каква е причината, симптомите на хипотоничното дете могат да бъдат разпознати сравнително лесно, особено от специалисти, и понякога хората наричат това състояние синдром на парцалената кукла. Нерядко движенията са малко по-активни от обичайното и детето заема странни пози, ако движите крайниците му. И така, какви могат да бъдат проблемите при кърмене от страна на детето, когато то е хипотонично? Много често при децата, които са родени по-рано или са хипотонични и отпуснати, може да има абнормен или недоразвит контрол на всички тези структури, които са в началото на храносмилателния тракт. Устните, езика, гълтача. И в резултат на това детето може да суче вяло. Хипотонични деца са заедно с това и някои деца с генетични синдроми, какъвто е синдрома на Даун. Какъв е нашия подход като хора, които подкрепят кърменето в случаите, когато детето суче вяло и неактивно? Много внимателно е добре да проследим сукането. Заедно с това то трябва да бъде на едни по-кратки интервали от около 2-3 часа. Трябва да преценим заедно с това тежестта на жълтеницата, тъй като тя също може да бъде причина за по-отпуснато детенце и по-вяло сукане. Трябва да преценим, освен това, и състоянието на състояние наречено обезводняване или дехидратация. Как можем да предпазим или как можем да направим така, че детенце, което е родено на термин, да не развие хипотония и да не развие в тежка степен жълтеница? Една от първите стъпки е да сложим детето на гърда, възможно най-рано след раждането. В идеалния случай това се случва половин до един час след раждането. При това даваме възможност за едни нормални стимули при сукане от страна на детето върху гърдата и благодарение на това има шанс детето да получи достатъчно калории, достатъчно мляко веднага след раждането, което от своя страна може да предпази от тежко развиващата се жълтеница нататък във времето. Как можем да стимулираме дете, което е отпуснато? Добре е да се осигури контакт кожа до кожа между тялото на майката и тялото на бебето. Много често, когато отправим такъв съвет към майка на бебенце, което в случай
вяло, тя се притеснява от това, че детето може да настине. Бих искала да ви успокоя, че начинът, по който прегръщате детето, контакта, който му давате чрез вашето тяло, когато детенцето е голичко и когато вашата гръд е гола, дава възможност за добро отопление на детето, така че шансът то да истине е много малък. Ако въпреки това се безпокоите, можете да сложите обща завивка около вас и бебето, за да осигурите максимално топление и комфорт помежду ви. Тогава, когато осигурява контакт кожа до кожа с бебенцето, вие правите така, че да го стимулирате по-активно и да осигурите неговото по-активно сукане. Заедно с това контакта кожа до кожа съдейства за това по-бързо да слезе кармата, тя да се образува по-активно и да се осигури една стабилна лактация във времето. Колко пъти трябва да бъде сукането за 24 часа в случаите, когато детето е хипотонично отпуснато. Сукането трябва да бъде между 8 и 12 пъти до 24 часа. Това означава, че интервалите между суканията от начало на кърмене до началото на следващото кърмене не трябва да бъдат по-дълги от 2 до 3 часа. Децата, които са хипотонични, много често са склонни да спят по-дълго време и обикновено спят 3, 4 и повече часа. Много често родителите са склонни да оставят детето да спи, защото сънят хранил. При хипотоничните деца обаче сънят не храни така, както мислим, защото когато децата са отпуснати, те не могат да се събудят на време, не могат да получат достатъчно калории, не могат да получат достатъчно кърма, с която да се осигури развитието и поддържането на теглото нататък. Добре е детенце с хипотония да бъде много внимателно слагано на гърда, по начин по който да му се осигури добра подкрепа на главата и тялото, да се направи така, че краченцата са възможно най-свити, дори да се сложи в поза, при която под крачетата, които са свити, да има твърда подложка. Такава поза, например, е позата футболна топка. За тази поза футболна или ръгби топка бихте могли да видите клипче на сайта Дечко.бг. Това е позиция, при която детето се кърми и се държи от една и съща страна на тялото. Тоест, ако е захванато с дясната ръка, то се държи по начин, че да сучи от дясната гърда, като цялото тяло е изнесено под мишницата на същата ръка. Друга позичка, която осигурява по-добра стабилност на детето, това е позата танцуваща ръка. При тази позичка ръката, която държи гърдата, помага и за притискането на долната челюст на детето към гърдата. Тоест, главичката на детето лежи в длънта на ръката, а пръстите на ръката придържат бузите от двете страни. Както позичката футболна топка, така и позата танцуваща ръка дават възможност за стабилизиране на тялото на детето, така че то да приложи възможно най-много усилия специално за кърменето, а не за да поддържа позата на тялото си в най-удобната възможна позиция. Какво друго може да се направи, за да се осигури едно оптимално добро сукане при дете с хипотония? Може да се приложи лека компресия на гърдата, от която детето сучи. Компресия означава да се сложи ръката по-далече от отцветената част на билата, по начин по който палеца е от горната страна, а останалите пръсти са от долната страна на гърдата. При така сложената ръка тя е добре да попритисне гърдата за около минута, минута и половина, като по този начин един вид се изтисква млякото в устичката на детето. Разбира се, усилието, което трябва да се приложи, не трябва да е много силно. След като се приложи подобна компресия, е възможно леко да се масажира гърдата с кръгообразни движения или с вълнообразни движения по посока от горната част на гърдата към зърното. Друго, което би могло да се използва в случаите, когато се кърми хипотонично дете, е приложението на силиконов протектор. Силиконовия протектор има определен начин на слагане, като този начин на слагане бихте могли да видите отново на сайта Дечко.бг в клип, който сме направили специално за целта. Добре е да се прилага силиконовия протектор в случаите, когато
кърмата се е стабилизирала като количество и тя е станала поне повече от 500 мл за 24 часа. В противен случай, и за да се поддържа лактацията на едно добро ниво, е добре да се прилага още едно допълнително изцеждане на гърдите, тъй като силиконовия протектор е една бариера между майката и бебето и той не дава възможност за максимално добро стимулиране на гърдата на майката, за да произвежда тя достатъчно мляко. Друго, което се прилага, за да се кърми детенце, което е хипотонично, е системата за дохранване на гърда. На сайта Dečko.bg можете да видите как можете да приготвите домашно направена система за дохранване на гърда. При тази система се предлага освен зърното още допълнително сондичка, която се подранява с върха на зърното и когато детето сучи от гърдата, то получава едновременно мляко както от гърдата, така и посредством сондичката от отделно шише, в което предварително е изцедена кърма или има адаптирано мляко. Тогава, когато детенце с хипотония сучи активно, то осигурява и по-бързото преминаване от коластра към преходно мляко, след което към зряло мляко. Тогава, когато се появи вече преходното мляко и в последствие зрялото мляко, бихте могли да правите пробни кърмения, като броя на пробните кърмения за 24 часа трябва да бъде поне 4-5. Пробно кърмене означава премерването на детето преди сукане, след което сукане и отново премерването на детето на електронна везна. По този начин успявате да разберете какво количество мляко е изсукало детето от гърдата. Така можете да се ориентирате какво е общото количество на кърмата за 24 часа. Въпреки вашите усилия е възможно хипотоничното дете да не успява да изсучи толкова много мляко, колкото бихте искали, за да може да надава на текло и да поддържа добро развитие. Поради тези причини бихте могли в тези ситуации, когато не сте достатъчно успешни, да прилагате алтернативни методи за хранене. Тоест, хранене с предварително изцедена кърма. Като допълнителното количество кърма, което предлагате, е добре да се дава след кърменето с помощта на чашка, лъжичка или в крайен случай с биберон с широка основа. Това се налага с цел детето да получи достатъчно кърма за 24 часа. Има случаи, при които майките се оплакват, че заради отпуснатостта на децата се налага да държат детето на гърда около час, час и половина-два, дори понякога съобщават, че детето е постоянно за 24 часа на гърда. Бих искала да ви посъветвам да се опитвате да не се случва това, защото висенето на гърда не стимулира достатъчно производството на кърма, а по-скоро натрупва умора у майката. Бихте могли да се опитате интензивно да събуждате детето, докато то е на гърда през първите 10, 15, 20 минути. И ако въпреки това детето не случи активно и постоянно заспива, да го отстраните от гърдата и да му предложите изцеденото предварително мляко с помощта на чашка, лъжичка или биберон с широка основа, за които вече говорихме. Какви са предпазните мерки за поддържането на лактацията тогава, когато имаме хипотонично дете? Ако детето е отделено от вас поради една или друга причина, ако то е преждевременно родено, още е незряло, има някакъв проблем след раждането или случай не е ефективно, е добре още след раждането вие да започнете изцеждане на гърдите по възможност от 6-я час на всеки 2 до 3 часа или до изцеждане на гърдите след като детето е сукало. Тогава, когато осигурите едно редовно изцеждане на гърдите на всеки 2 до 3 часа, вие симулирате начина на сукане, който би имал детето, ако то беше при вас. Не се притеснявайте, че първоначално гърдите ви ще изглеждат много меки, отпуснати и празни. Въпреки това, продължавайте да изцеждате гърдите, защото най-добрият стимул за производството на мляко е редовното стимулиране на зърната и на ареолите, редовното изцеждане на гърдите. По този начин ще осигурите по-бързо слизане на мляко, по-бързо производство на мляко.
Ако детенцето е отделено от вас или ако то сочевяло и приема по-малки количества от тези, които трябва да приема първоначално, би било добре да направите всичко възможно, възможно най-бързо количеството на млякото, което произвеждат гърдите ви за 24 часа да се увеличи до около 500 мл. Не се безпокойте, че детето ви, което е родено предварително, има нужда от по-малки количества мляко. Неговите нужди много бързичко ще пораснат и е добре гърдите ви да предварят това порастване на нуждите, за да може да ги посрещнат на време. В противен случай нуждите на детето стават високи бързо, гърдите ви произвеждат по-малко кърма и това несъответствие между нуждите на детето и предлагането от страна на гърдите води до известно напрежение от ваша страна. Заедно с това се губи известно време за едно добро стимулиране на гърдите. Значи, опитвайте се, възможно най-бързичко след раждането, количеството мляко, което произвеждат вашите гърди за 24 часа да достигне 500 мл. Начинът, по който бихте могли да стимулирате също гърдите тогава, когато детето е отделено от вас, е да изсеждате гърдите по възможност едновременно. Може да се става изсеждането както на ръка, така и с помпа. Ако искате да видите по какъв начин може да се изсеждат гърдите на ръка, бихте могли също да погледнете такъв клип в сайта Дечко.бг. Бих искала да ви кажа, че особено първите дни след раждането, когато гърдите са много чувствителни, е добре да се опитате да изсежете гърдите си на ръка и да не използвате толкова системно помпа или поне да имате предвид, че е възможно да имате малко повече дискомфорт. Добре е, когато детето ви е хипотонично и отпуснато, заедно с това да водите един дневник на кърменето, в който да се отбелязвате към колко часа е кърмено детето, ако сте правили пробно кърмене, какво количество е консумирало детето, кога и какви количества допълнително сте давали кърма. Друго нещо, което можете да направите, случаите в които кърмата ви не е достатъчна за нуждите на детето, е след като детето е било накърмено, да продължите да изсеждате и двете гърди за 3 до 4 минути, за да можете да стимулирате допълнително производството на мляко, а не да ползвате детето за тази цел, тъй като то е по-отпуснатичко. Нещо друго, което бихте могли да направите е в случаите, когато срещате проблеми и трудности при кърменето на хипотоничното дете, да помолите и за помощ консултант по кърмене, като тези консултанти, които са към Националната асоциация подкрепа за кърмене, са добре обучени и биха могли да огледат едно кърмене и да преценят какво допълнително бихте могли да направите. Заедно с това, при детенце, при което има някои сериозни заболявания и има необходимост от допълнителни калории, бихте могли допълнително да се стараете да предлагате предимно задно мляко. Задното мляко е това мляко, което се отделя от гърдите в края на кърменето и това мляко е по-богато на мазнини. При децата, при които са родени недоносени, е възможно към кърмата да се добавят обогатители за кърма. Точно как става това, бихте могли да попитате в родилното отделение, където е родено детенцето, защото в повечето места в страната има възможност това да се направи. След като поговорихме за това каква е подкрепата за кърмене при хипотоничното дете, бих искала да обърна внимание на това по какъв начин да подкрепим кърменето при детенце с къса юздичка. Когато детето ви има къса юздичка на езичето си, това може да наруши подвижността на езика и да доведе до проблеми при кърмене. Юздичката е тази тъкан, която свързва езичето с пода на устната кухина. Тази тъкан прилича още на струна, която държи езика на мястото му. Понякога тя има намалена еластичност и може да е свързва пода на устната кухина с върха на езичето или да е свързана по-близо с върха на езичето. Заедно с това, тази струна може да бъде и по-плътна и да не дава възможност за добро движение на езика. Всички тези състояния носят медицинския термин частична ангиоглосия.
Според различните източници, тя се среща в различен процент от децата и най-често споменавания процент е 5%. Тоест, при около 5% от децата, новородените, може да има юздичка на езичето. При раждането на детето, езикът може нормално да се изкарва извън ръба на долния венец при отворена устичка. Но при децата, при които има юздичка, това не може да се случи. Тоест, при широко отворена уста, детенцето не може да изкарва езика си извън ръба на долния венец или на долната устничка. Какви проблеми може да има при анкилогусията, юздичката на езичето? Проблемите се състоят в това, че езиче, което е захванато с здраво за пода на устната кухина, с такава струна наречена юздичка, има недостатъчна подвижност на езика напред и нагоре. Заедно с това, естествената перисталтика, естественото придвижване на задната част на езика и предната част на езика може да са нарушени. Ние като хора, които подкрепяме кърменето, оглеждаме внимателно бебенцата, при които може да имаме съмнение за юздичка на език. Внимателно изследваме устната кухина, оглеждаме начина, по който детето изважда езика си, оглеждаме внимателно твърдото и мекото непце, защото нерядко при юздичка на езика може да има и много високо твърдо непце. Оглеждаме венците на детето, областта под езика, възможно е понякога дори с пръст да се опитваме да опипаме тази струна, която се намира под езика. Оглеждаме внимателно движението на езика, проверяваме неговата подвижност в ляво и в дясно. И оглеждаме внимателно дължината и еластичността на юздичката под езика. Има 4 типа юздичка на езика, но някои от тези юздички могат да бъдат видяни с просто око, а други от тях не могат да бъдат видяни понякога дори от хора, които работят в тази област. По какъв начин преценяваме състоянието на бебето и на мама тогава, когато се съмняваме за юздичка на езика? На първо място, при отварянето на устичката, езикът на детето може да изглежда раздвоен на върха и не преминава долната устна. Понякога обаче езикът може да не е раздвоен на върха и да има сърцевидна форма, а просто да изглежда по-тъпичък, по-плосък. Това състояние също може да се дължи на юздичка. При случаите, когато детето има юздичка, може да е затруднено кърменето, детето може да изпуска гърдата при сукане, затова защото не може хубаво да я захване и да направи хубав вакуум с езичето, за което вече споменахме, че има нарушена подвижност и нарушена перисталтика. Нерядко децата с юздичка захапват често гърдата, при което устните са много силно извити навътре и се виждат много тънички, когато се прави оглед при сукане. При сукането на бебето често се чува кликащ звук като цъкане. Това е момента, в който вакуума се разваля и детето изпуска гърдата. Децата, които имат юздичка, често не могат да получат достатъчно кърма, затова защото езика не може да притисне достатъчно добре ареолата и да има добър трансфер на мляко. Поради тази причина децата с юздички са по-нервни. Те не получават достатъчно мляко и това води до определено неудовлетворение. Нерядко децата с юздички заспиват на гърда, защото се изморяват от допълнителното усилие, което трябва да полагат, за да могат да изсучат гърдата. Децата с юздички заедно с това нерядко имат продължителни хранения, защото за кратък интервал от 15-20 минути, например, не могат да получат цялото мляко, от което имат нужда и остават гладни. При отварянето на устичката след сукане, детето може да има и потреперване на езика. Това потреперване се дължи на умората, до което е стигнал езика. При сукане и при огледа на сукането можете да наблюдавате буските на детето, които много често имат тръпчинки заради допълнителното усилие и допълнителния вакуум, който детето се опитва да направи.
децата с юздичка могат да имат слабо наддаване на тегло поради всички тези причини, които вече изброихме. Какви могат да бъдат проблемите от страна на майката тогава, когато детето и има юздичка? На първо място, когато оглеждаме едно кърмене, виждаме, че зърната на майката, които излизат от устичката на детето, са приплеснати като червил. Заедно с това е възможно при сукане да има доста силна болка, като тази силна болка става още по-силна в края на кърменето, когато детето вече е доста изморено. Бивайки доста изморено, той изпуска гърдата, гърдата докосва венците на детето и задейства рефлекса на захапване. Детето захапва майката и по този начин може да увеличи болката и да увеличи разраняването. Нерядко е разраняването на зърната в случаите, когато детето има юздичка, поради описаните причини. Затруднено може да бъде и слизането на млякото, т.е. детето да има няколко празни хода, т.е. няколко сукания, при които не получава достатъчно мляко, причинявайки болка на майка си, това може да доведе до по-бавно слизане на млякото от гърдите. Недостатъчното изцеждане и стимулиране на гърдите води до намаляването на млякото, поради това, че детето суче неефективно от гърдата, е възможно да има повтарящи се състояния на запушени канали. При запушените канали детето не успява да изсуче ефективно всички области от гърдата, млякото застоява в съответната област и е възможно, ако има и разраняване на гърдата, да се развие мастит. Какво можете да направите в случаите, когато детето има юздичка на език? На първо място е добре много внимателно да се направи корекция на позата с възможно най-дълбоко засукване на детето. На сайта Дечко.бг бихте могли да видите клипчета с това какви са признаците на доброто сукане, каква е най-добрата възможна поза за добро сукане от гърдата. По този начин да се ориентирате по какъв начин да промените позата за сукане на вашето детенце, за да може то да сучи гърдата възможно, да засучи гърдата възможно най-дълбоко. Добре е заедно с това плътно да притиснете тялото на детето към вашето тяло. По този начин давате възможност за максимално добър контакт и за добро засукване на гърдата, така че детето да не виси на зърното. Може да се наложи промяната на позата на сукане, така че детето да не дъвче постоянно едно и също място от ареолата и зърното. Това ще рече, че е възможно в началото на сукането да сложите детето в поза кръстосана люлка, след това да го преместите в поза футболна топка, след това в легнала поза. Може да се наложи да спрете сукането за известно време от по-засегнатата гърда заради много силните болки, заради разраняването на гърдата. Хубаво е обаче тази гърда, която си почива от сукането, да продължите редовно да изцеждате, за да поддържате лактацията в нея. Нерядко добър ефект има физиотерапията, различни нагревки, които се прилагат в тези отделения. Те помагат и за овладяване на възпалението и за преодоляването на запушените канали. Бихте могли заедно с това да използвате и силиконови протектори за зърна, за които вече споменах и за които можете да видите как точно се слагат в сайта Дечко.бг. Понякога, освен тези мерки, които са подходящи за подкрепа на кърменето при детенце с юздичка, се преминава и към отрязване на тази струна или юздичка на езика. В нашата страна няма единно становище по отношение на това, кога и при какви обстоятелства точно, ако се наложи да се направи отрязване на тази струна, то трябва да бъде направено, зависи от лекарската преценка, зависи от състоянието на детето, така че може би ще е добре да се консултирате с специалист, който да изкаже своето мнение по този въпрос. Вече споменах, че освен промяната на позата, режима на кърмене, бихте могли да ползвате и различни помощни средства, като силиконови зърна, помпи за изцеждане на гърдите. Добре е обаче внимателно да се ползват, така че
Нито вашите гърди да бъдат допълнително разранени, нито да има някакъв негативен ефект върху кърменето на детето. И третото нещо, на което исках да се спра по време на днешната лекция, е активно сучещо дете. Има деца, които сучат много активно и стимулират допълнително гърдата на майката във връзката с нуждите, които те имат. В тези случаи е възможно в определени ситуации те дори да се задавят от активната струя на потичане на кърмата от гърдата на майката. В тези ситуации е възможно детето да има малко по-засилващ се рефлукс, малко по-засилено връщане на кърма след нахранване. Понякога децата сучат много кратко време, след което имат болки, започват да нервничат, да са неспокойни. При тези деца характерно е, че те имат много мощно надаване на тегло, особено първия, втория месец, и нерядко майките съобщават, че те са капризни след като са сукали кратко време, но много интензивно. Понякога по време на сукане майките изпитват доста силни болки заради много активната сукателна дейност на детето. Какво можете да направите при подобна ситуация? Бихте могли да се опитвате да слагате детенце в поза, която е възможно най-малко болезнена. Бихте могли да слагате детето в позичка, при която той е легнал корем срещу корем срещу вас, и по този начин да намалявате, да подобрявате контрола на струята на млякото от страна на детето. Това бяха най-важните моменти, на които исках да спра вашето внимание по време на днешната лекция. А сега ще обърна внимание на няколкото въпроса, които сме получили във връзка с темата на днешната лекция. Първият въпрос е на Надя Георгиева. Тя споделя, че има дете на 14 дена и теглото в момента отговаря на теглото от раждането, и отбелязва, че детето суче доста вяло. Благодаря, Найде, за този въпрос. Наистина теглото на детето от раждането е такова, че при изписването му от родилния дом то спада, и би било добре това тегло да бъде изравнено, т.е. да бъде възстановено в рамките на първите седмица до две седмици, в идеалния случай до 10-я ден. Ако наистина имате впечатление, че детето суче по-вяло, ако теглото при раждането е изравнено до 14-я ден, бихте могли наистина да се постараете по-активно да направите сукането. По какъв начин? Първият начин е, когато събличате голо детенцето и също вие самата се събличате по начин, по който да осигурите контакт кожа до кожа с детенцето. Ако се обезпокоите от това, че то може да настине, можете да се завиете с едно общо одеяло или с общ чаршав, така че да имате един добър топлинен комфорт. Добре е да предлагате на детето на гърда в интервал между 2 и 3 часа през деня и между 3 и 4 часа през нощта, за да се осигури един постоянен приток на мляко, гърдата да бъде добре стимулирана и детето да получава достатъчно калории. Би било добре да не оставяте детето да спи повече от 3 часа между кърменията, затова защото няма да има възможност гърдата да получи достатъчен стимул, за да произведе достатъчно мляко, и заедно с това детето няма да получи достатъчно много калории. Надявам се, че тези няколко съвета ще ви бъдат от полза, Надя. Следващия въпрос е на Геновева Александрова. Тя обръща внимание на това, че детето ѝ е на 25 дена, изглежда доста жълто и трудно се събужда за хранене. Не е обърнала внимание на това точно какво е теглото на детето. Хубаво е обаче да отбележим още веднъж, че децата, които са с изразена жълтеница, обикновено сучат по-отпуснато и са по-хипотонични, отколкото децата, които имат преодоляна жълтеница. Поради тази причина, поведението в ситуации, при които детето е с изразена жълтеница, е такова, каквото при деца, които имат хипотония. Тоест, чести кърмения на интервал между 2 и 3 часа през деня, 3 и 4 часа през нощта, възможност да предлагат на детето гърда в тези интервали, като всъщност се следват стимулите от страна на майката, т.е.
тогава, когато майката има усещане за това, че гърдите ѝ са пълни, тогава да предлага на детето и да го събужда, за да сучи, а не да се следват тези сигнали от страна на детето, когато то е гладно. Просто защото то може да е гладно на интервали между 4 и 5 часа. Всичко това, разбира се, касае обичайно първите 4 до 6 седмици след раждането. Следващия въпрос е на Диана Димитрова. Тя споделя, че детето ѝ изглежда спокойно, буди се на 3 часа, но е с жълтеница и тя самата има разранявания на гърдата в резултат на сукането. Благодаря, Диана, за този въпрос. В случаите, когато децата имат жълтеница, но се будят на интервал от 3 часа, това е по-добрия вариант, отколкото случая, когато те проспиват интервал от 4 до 5 часа. Възможно е във връзка с разраняванията да се помисли за това дали детето е добре сложено на гърда, дали правилно засуква гърдата, дали сучи активно и дали получава достатъчно мляко. Диана, бихте могли да погледнете клиповете в сайта Дечко.бг, където сме показали какви са критериите, какви са основанията да мислим за това, че детето е сложено добре на гърда и за това, че детето сучи добре. Бихте могли заедно с това да се стараете тези случаи, когато детето е на гърда и сучи активно, то да сучи наистина активно, а не да заспива и да виси на гърдата. Ако детето виси на гърдата и не сучи активно, това не дава достатъчен стимул на гърдите ви, за да произвеждат достатъчно мляко. В тези ситуации бихте могли да отстраните детенцето, да го оставите да поспи за известно време. Вие самата да си почините от цялата процедура и след известно време, когато самото дете даде отново сигнал или стане около 3 часа, 2 до 3 часа след последното сукане, отново да се опитате да го сложите на гърда и да осигурите едно добро сукане. Това бяха нещата, на които исках да обърна внимание по време на днешната лекция в сайта Дечко.бг. Надявам се, че информацията, която ви предоставяме, ще ви бъде полезна. Пожелавам ви успешно кърмене и дано изпитате все по-бързо наслаждение от кърменето. Всичко най-хубаво, лека вечер и до нови срещи!